Кой поръча суши? Това не е от ресторант, не е и доставка. Това е първият ми опит за суши у дома. И сега ще видим минава ли тестът за автентичност. Аз използвах ориз за суши, защото успях да открия такъв. Но спокойно може да пробвате и с обикновен ориз. Съотношението е 2 чаши вода към 1 чаша ориз. И 1 чайна лъжица сол вътре. Оставих го да ври точно 12 минути. Хубаво е веднага след като се махне от котлона да се прехвърли в друг съд. Леко се посолява, ако има нужда, и към него се добавя 1 чайна лъжица оризов оцет, но аз нямах, така че добавих ябълков. Разбърква се, завива се с памучна кърпа и се оставя да изстине. Нямах оригиналната рогозка за завиване, затова си направих сама. Използвах подложка за маса, която ових в стреч фолио. Около 7-8 пъти. След това я продупчих на няколко места, за да излезе въздуха. Оризът вече е изстинал. Вместо стандартните нори кори ще използвам тиквички, нарязани с помощта на белачка. Подреждам ги по начина, по който видяхте. Всяка една застъпва другата. Върху тях слагам топка ориз и я разпределям с помощта на ръцете. Горният край трябва да остане свободен, за да може да залепне рулото. Реших да приготвя 2 различни плънки. Първата е пилешко, червена чушка и краставица. От това количество ориз получих 3 рула по 8 сушита. Втората плънка избрах да бъде сьомга и авокадо. Тук вече ви показвам как навивам самите рула. Не е чак толкова трудно и аз си мислих, че е трудно, но се оказа, че не е. Първото руло е малко по-тегаво, но после свикваш. Стягайте добре при всяко приплъзване и ще получите перфектното руло. След като приключих, не ги нарязах веднага, а ги оставих за около 1 час в хладилника. Така оризът стяга, стават по-стабилни и има по-малка вероятност да се разтурят, когато ги режете. Опитайте се, когато ги разрязвате, да е с едно плавно движение, а не да движите ножа напред-назад, защото иначе ще се смачкат. Сосът, с който избрах да ги поднеса, е соев сос и лимонов сок.